Малечко, палечко. Живели едно време един дървар и една дърварка. Те си имали 7 деца, все момчета. Най-голямото било едва на 10 години, а най-малкото на 7. Дърварят и дърварката били много бедни и 7-те им деца ги затруднявали още повече. Най-малкото било много слабичко и мълчаливо и толкова добродушно, че го смятали за глупаво. Когато се родило, детето било съвсем дребно, колкото палец. Затова го нарекли малечко, палечко. Нещастното, то било мъченик вкъщи. За всичко все него изкарвали виновно. А всъщност то било най-хитрото и най-досетливото от братята и ако приказвало малко, слушало много. Дошла тежка година. Настъпил такъв голям глад, че бедните дървари решили да се отърват от синовете си. Една вечер, когато децата си легнали, мъжът седнал с жена си край огъня и със свито от болка сърце и казал: ти виждаш добре, че повече не можем да изхранваме децата си. Аз не бих могъл да гледам как умират от глад пред очите ми. Реших да ги заведем в гората и да ги оставим там. Ах, извикала дърварката, ще ти даде ли сърцето да заведеш и изоставиш децата си в гората? Мъжът и напразно описвал голямата им беднотия, но тя не се съгласявала с него. Вярно, беднотията им била голяма, но нали тя им била майка? Но като размислила каква мъка ще бъде да гледа как децата й умират от глад, тя склонила и отишла разплакана да си легне. Малечко, палечко чул всичко. Щом доловил, че те разговарят за нещо сериозно, той станал тихичко и се промъкнал под столчето на баща си, за да ги чува по-добре, без да го видят. После си легнал, но не заспал цялата нощ, а размишлявал какво трябва да направи. Станал рано сутринта, отишъл на брега на едно поточе, напълнил джобовете си с малки бели камъчета и се върнал вкъщи. Тръгнали. Но малечко, палечко не открил на братята си това, което знаел. Отишли в една много гъста гора. На 10 крачки хората не се виждали един друг. Дърварят започнал да сече дърва, а децата да събират съчки и да ги правят на снопове. Като ги видели улисани в работа, бащата и майката се отдалечили и после избягали по една странична пътека. Когато децата разбрали, че са останали самички, почнали с все сила да викат и да плачат. Малечко, палечко ги оставил да повикат. Той знаел добре откъде ще се върнат вкъщи, защото през целия път пущал белите камъчета от джобовете си. Не се бойте, братя, казал им той. Мама и татко ни оставиха тук, но аз ще ви заведа вкъщи. Вървете само подир мен. Те тръгнали след него и той ги завел до тяхната къща по същия път, по който минали. Щом дърварят и дърварката се върнали от дома си, владетелят на селото им изплатил 10 сребърни монети, които им дължал толкова отдавна,
че те не се надявали вече да си ги получат. Дърварят веднага изпратил жена си на месарницата. Тъй като отдавна не били яли, тя купила 3 пъти повече месо, отколкото трябвало за вечерята на 2 души. Щом уталожили глада си, дърварката казала: ех, къде са сега клетите ни деца? Щяха да се нахранят добре. Я, колко много ни остана. Но ги ям. Ти поиска да ги изоставим. Аз ти казвах право, че ще се разкайваме за това. О, къде ли са сега децата ми? Горкичките ми дечица. Щом чули това, децата извикали в един глас: тука сме! Дърварката изтичала бързо, отворила вратата, прегърнала ги и казала: мили деца, колко се радвам, че ви виждам пак. Сядайте на масата. Децата насядали около масата и почнали да ядат с такава охота, че и бащата, и майката се развеселили. Момченцата разказвали всички в един глас колко много ги било страх в гората. Добрите хорица се радвали, че децата им са отново при тях. Но радостта им траяла, докато траяли и 10 сребърни монети. Щом изхарчили парите, те отново изпаднали в отчаяние и пак решили да заведат децата в гората много по-далеч от първия път. Колкото и да се стараели да говорят тихо, малечко-палечко ги чул и решил, че ще се справи с положението, както се бил справил първия път. Той станал сутринта съвсем рано, за да отиде да събере камъчета. Но вратата била здраво заключена. Тък му се чудил какво да прави. Майката дала на всяко дете по 1 парче хляб за закуска. И малечко се успокоил. Сметнал, че ще може да си послужи с хляба, както с камъчетата, като хвърля трошички по пътя, и затова го скрил в джоба си. Бащата и майката завели децата в най-гъстата и тъмна част на гората и като стигнали там, оставили ги. А те се върнали по една тайна пътека. Малечко-палечко не се разтревожил много. Той смятал, че лесно ще намери пътя по хлебните трохи. Но много се изненадал, като не намерил нито една трошичка. Птичките били изкълвали всичко. Децата се натъжили много, защото колкото повече вървели, толкова повече се обърквали и навлизали в гората. Настъпила нощта. Излязал силен вятър и ужасно ги изплаши. Струвало им се, че чуват от всички страни боя на вълците, които идват към тях, за да ги изядат. Те не смеели да си проговорят, нито дори да погледнат назад. Ненадейно завалял силен дъжд и ги измокрил до кост. Те се плъзгали и на всяка крачка падали в кълта. Малечко-палечко се покатерил на върха на едно дърво. Оттам той забелязал слаба светлинка. Сякаш свеж горяла много далеч, отвъд гората. Като слязал от дървото на земята, светлинката изчезнала и това го отчаяло. Ала като повървял с братята си по посока на светлината, отново я зърнал на края на гората. Децата се приближили до къщата, в която светело. Похлопали на вратата. Една жена дошла да им отвори. Попитала ги какво искат. Малечко-палечко и казал, че те са бедни деца, изгубени в гората, и я молят да има милост и да ги пусне да преспят. Като ги видяла такива хубавички, жената заплакала и им казала: ех, дечица, къде сте дошли?
Знаете ли, че това е къщата на човекоядец, който яде малки деца? Не, госпожо, и отвърнал малечко Палечко, който цял треперел като братята си. Какво да правим, ако вие не ни приберете у вас и останем в гората? Вълците сигурно ще ни изядат тази нощ. Що ме тъй, ние предпочитаме господин съпруга да ни изяде. Може би той ще се смили над нас, ако вие го помолите. Жената на човекоядеца, която сметнала, че ще се умее да скрие децата, ги пуснала да влязат и ги завела да се стоплят край хубавия огън, на който се печал на шиш цял овен за вечерята на човекоядеца. Тък му почнали да се позгряват, когато чули да се тропи силно на вратата. Жената бързо ги скрила под леглото и отишла да отвори. Това бил човекоядецът, който се връщал и още от вратата запитал готова ли е вечерята и има ли наточено вино. Той веднага седнал на масата. Овенът бил още съвсем кървав, но затова му се сторил по-вкусен. И сведнъж човекоядецът започнал да души наляво и надясно, защото му замирисало на прясно месо. Трябва да усещаш миризмата на телето, което току-що приготвих за печене, казала жена му. Мирише ми на прясно месо, ти казвам, отвърнал човекоядецът, като я изгледал накриво. Тук се върши нещо тайно от мен. Като казал тези думи, станал от масата и отишъл право към леглото. Проклета жено, извикал той. Ето как искаш да ме измамиш. Чудя се как още не съм те изял. Да благодариш, че си такава дърта кранта. Ето ти хубав дивеч, с който ще нагостят тримата си приятели човекоядци, които тези дни ще ми дойдат на гости. И той измъкнал децата едно по едно, а те горкичките коленичили и започнали да го молят за милост. Но той не знаел какво е милост, защото бил един от най-жестоките човекоядци. Като ги разкъсвал с очи, казал на жена си, че с хубав сос от тях ще стане вкусно ядене. Взел един голям нож и като го точил на дълъг камък, който държал в лявата си ръка, приближил до децата, дори хванал едно от тях, но жена му казала: какво ще правиш посред нощ? Няма ли да имаш достатъчно време утре? Мълчи, казал людоедът. Ако ги оставя, те ще отслабнат. Но ти имаш още толкова месо, отвърнала жена му. Ето, едно теле, 2 овена и половин прасе. Вярно, казал човекоядецът. Нахрани ги добре, за да не измършавеят, и ги заведи да си легнат. Добрата жена се зарадвала много и донесла на децата хубава вечеря. Но те били толкова изплашени, че не могли да хапнат нищичко. А човекоядецът почнал отново да пие, доволен, че ще има с какво да нагости добре приятелите си. Изпил 10 глътки повече от обикновенно, а това му замаяло главата и го накарало да си легне. Човекоядецът имал 7 дъщери. Те били още малки, но имали хубав цвят на кожата. Очите им били малки, сиви, съвсем кръгли, носът орлов, а устата извънредно голяма, с дълги, много остри и много редки зъби. И 7-те отдавна си били легнали в едно голямо легло. Всяка имала златна коронка на главата. В стаята им имало още едно легло, също толкова голямо. В него жената на човекоядеца настанила 7-те момченца. След това и тя отишла да легне при мъжа си. Малечко Палечко забелязал,
че дъщерите на човекоядеца имат златни коронки на главите си. Той се страхувал да не би човекоядецът да се разкае, че не ги е заклал още същата вечер. Затова станал към полунощ, взел шапчиците на братята си и своята шапчица и съвсем полекичка ги сложил на главите на 7-те дъщери на човекоядеца. А техните златни коронки сложил на главите на братята си и на своята. Та човекоядецът да помисли, че момчетата са дъщерите му, а дъщерите му момчетата, които искал да заколи. Така и станало. В полунощ човекоядецът се събудил и съжалил, че е отложил за следния ден това, което можел да свърши вечерта. Скочил бързо от леглото, взел големия си нож и казал: я да видя какво правят малките хубосници. Няма какво да му мисля повече. Качил се пипнешком в стаята на дъщерите си, приближил се до леглото, в което били малките момчета. Те всички спели, освен малечко-палечко, който се изплашил много, когато ръката на човекоядеца опипала главата му, както опипала главите на всичките му братя. Напипвайки златните коронки, човекоядецът си казал: бре, каква щях да я свърша! Изглежда, че снощи съм пинал повечко. След това се приближил до леглото на дъщерите си и като напипал малките шапчици на момчетата, той добавил: ето ги нашите юнаци. Смело на работа. Като изрекал тези думи, прерязал, без да се колебае, гърлата на 7-те си дъщери. И много доволен от извършеното, отишъл да си легне отново до жена си. Щом човекоядецът захъркал, малечко-палечко събудил братята си, казал им да се облекат бързо и да го последват. Те слезли полека в градината и прескочили оградата, тичали почти цялата нощ, разтреперени от страх, без да знаят къде отиват. Когато се събудил, човекоядецът заповядал на жена си: върви горе да приготвиш снощните хубосници. Жената на човекоядеца била много учудена от добрината на съпруга си. Тя помислила, че й заповядва да отиде да ги облече. Качила се горе и като видяла 7-те си дъщери заклани, плувнали в кръв, веднага припаднала. Човекоядецът, страхувайки се да не би жена му да се забави много, се качил горе да й помогне. Но като видял страшното зрелище, и той се ужасил. Ах, какво съм направил! Извикал той. Ще ми платят за това тия безделници, и то ей сега! Плиснал една кана вода в лицето на жена си и като е свестил и казал: дай ми веднага бързоходните бутуши да отида да ги хвана. И тръгнал. След като тичал по всички посоки, най-после намерил пътя, по който вървели клетите деца. Те били вече на 100 крачки от бащината си къща, когато видели човекоядеца да стъпва от планина на планина и да прескача реките, сякаш са малки поточета. Малечко-палечко забелязал дупка в една скала наблизо. Скрил там братята си, мушнал се и той вътре и почнал да наблюдава какво ще прави човекоядецът. Изморен от дългия, напразно извървян път, защото бързоходните бутуши изморяват много този, който ги носи, човекоядецът решил да си почине и случайно седнал на скалата, под която се били скрили малките момчета. Капнал от умора, той си починал малко, след това заспал и захъркал тъй страшно, че горките деца се изплашили не по-малко, отколкото когато хванал големия си нож, за да им пререже гърлата. Само
малечко, палечко, не се изплашил чак толкова много. Той накарал братята си да изтичат бързо до къщи, докато човекоядецът спи дълбоко, и им поръчал да не се безпокоят за него. Те послушали съвета му и скоро били у дома си. Малечко, палечко се приближил до човекоядеца, измъкнал полекичка бутушите му и веднага си ги обул. Бутушите били много големи и много широки, но понеже били вълшебни, имали свойството да се оголемяват и да се смаляват според крака на онзи, който ги обуел. Така че му станали, сякаш били направени за него. Малечко, палечко отишъл право в къщата на човекоядеца. Намерил жена му, която оплаквала закланите си дъщери, и й казал: съпругът ви е в голяма опасност. Пленен е от една банда крадци. Те са се заклели да го убият, ако не им даде всичкото си злато и сребро. В момента, когато бяха опрели камата на гърлото му, той ме забеляза и ме помоли да дойда и да ви уведомя за положението, в което се намира, и да ви кажа да ми предадете всичко ценно, което има, без да жалите нищо, защото в противен случай ще го убият безмилостно. Тъй като работата е много бърза, за да дойда на време и да не ме сметнете за измамник, накараме да взема бързоходните му бутуши, които виждате на краката ми. Добрата жена много се изплашила и му дала всичко, каквото имали, защото човекоядецът бил много добър съпруг, въпреки че ядял малки деца. Малечко, палечко метнал на гърба си цялото имане на човекоядеца и се върнал в бащината си къща, където го посрещнали много радостно.